сеща... Това е саундтрака към Аватар. Кедър, за какво те поканихме, бе? Кажи нещо по темата. Кедър, проговори, бе, Кедър. Мълчи. Той е зелен. Поканихме Кедъра за гост панелист и нищо не казва. Той не може да вземе думата. Кедър сме много хубаво си казва и си така е, ама днеска мълчи. Няма очила, това не знам дали е Кедъра. А не е ли Кедъра това? Това е друг. Служи очила. Кедъра ни е приятел, разбира се. Прекрасен е, ние много си го харесваме и много си го обичаме. Между другото има жестоко чувство за хумор. Но и сега, да минеме нататък, защото ще ме биеш, ако не... Тук, защото в нашето предаване ни бият, като не вършим работа. И сега минавам нататък една страхотна новина, защото аз я очаквах. Аватар 2 започна да троши рекорди. Много съм щастлив за което, защото за миналата година, очаквано от мен, не знам дали и от вас, Аватар 2 стана най-касовия филм за... Не, още не е станал 3. Ще стане 3, ама след почти 2 години. Много е хубаво, като кажем, до година гледаме, ама ние сме още в началото на 23-та, така че... И твой Аватар да те върна? Разби бокс офис класациите с приходи от 1,5 милиарда долара. На второ място остана Top Gun Maverick с малко над 1,480 милиарда. Изключително щастлив съм, че тези мутирали смърфове няма да останат само с тези две серии. Защото самият Джеймс Камерън в интервю сподели, че на 20 декември 2024 година излиза Аватар 3. Сега, аз като го гледах Аватар 2, започнах да си мисля, че тези нави, това е, знаеш, местното население на планетата Пандора, както го споделих преди малко, мутиралите смърфове, еволюирали, айде да ги наречем, еволюирали смърфове, Джеймс Камерън малко се е заиграл с стихиите. Първото беше в гората на земята, сега втората е във водата и оказах се така някакси близо до истината, защото в третата серия той сподели, че ще покаже една друга страна на тези нави племена, т.е. лошата страна, огнената. Разбираш ли? Огъня. Тук вече влиза огъня. Обаче огъня ще го покаже през лошата страна на нави, защото до сега в тези две серии ги показва като добри, като готини, като така тип Грета Тунберг, и желаят да спасят планетата и Вселената, а хората, ние, човеците, като лошите. Абе, ние... В случая обаче той ще обърне нещата. Ние сме огъня в 5-те серии, да, за съжаление. Човеците сме огъня, което... Да, сега обаче ще обърне нещата. Сега ще покаже другата страна на нави, които не са чак толкова добри, които са лоши, агресивни, а хората по някакъв начин ще са положителния герой. Но това, което каза най-хубаво, аз така, следейки творчеството на Джеймс Камерън, и мисля, че можем да му вярваме, че той каза, последните две серии ще бъдат най-добрите. Което е четвърта и пета, значи 26-та, 28-та, предполагам, че ще има... Аз, за съжаление, и той е, освен Ботев, и той е, не съм гледала. Гледайте. А първа серия гледала ли си? Планирала съм си много дълго. Гледайте го, аз започнах моята серия от гледания на Аватар. Първия го гледах някъде около 6-7 пъти на кино, този за сега само един път, но до края на март предполагам, че ще бъде... Обаче, вижте колко време го бавеше този филм, ние му се сърдехме, човека изпипал, за да изкара шедьовър. За да каже нашето момче, мутиралите смърфове и Кедър. Е, какво? Смешно. Смешно ли ти беше? Не видях да смеш, затова викам смешно ли беше. Аз съм по-сериозен тип просто. На феноменална техника се показва в този филм. Аз, да ви кажа честно, първа серия ми хареса повече. Иначе техниката е абсолютно феноменална, зрелището е невероятно. Тук е много сладък. Факта за снимане просто е... Снимано е... Първа ти хареса повече, имайки предвид, че ти не я харесваш. Не, напротив. Напротив, хареса ме. Първа я харесах страшно много. Тази също я харесах. Пак казвам, това е феноменално сниман филм. Но първата ни хареса повече. Но е факт. Третата Юлка също ще бъде хубава. Се задмина, мисля, че дори Top Gun Maverick. Задмина го, това казах. Той задмина го. 1,5 милиарда. Колкото и да за месец, залагате. И то за толкова кратко. И сега излезна. Аз си пожелавам да ме поканят на Аватар 3 на световната премиера, защото вижте как съм ви на късмет. Да. От всякъде печалби, така моля, че смятам... Моля тези аз ще оценя Зови Сандана по подобаване. Тя си има друг Дарко, стой си мирен. Да. Но понеже е петък, предстоят почивни дни. Уха. И сега ще ви кажа какво може да правите. Освен да отидете да гледате Аватар, давам идея в семейството и по-конкретно към майки и дъщери. Нещо, на което попадна, което е супер популярно в TikTok мрежата, да се преобличат, майките да обличат дрехите на дъщерите си и обратно. Супер забавно е. Ето така изглежда една майка с дрехите на дъщеря й.
И се снимат. Ето е майката с дрехите. Това е майката, да, въпреки че ми беше малко трудно да ги различа в началото, но е много интересно. Това е предизвикателство, което сега е майката ли? Да, социалната. Аз по-скоро спих попитала така ли се облича дъщерята. Нали? А те, що излиза само малката с едни и същи дрехи. Аз се обърках кой кой. Аз мисля, че това са майките. Да, това са майките. А дъщерята, що не е облякла нещо на майка? Това е дъщерята. А, това ли е? А, това не, трябва това да е майката. Просто това е обратното. Първата е дъщерята, а това е майката. Ето я майката, а това е дъщерята. Ама дъщерята, това на майката ли са дрехите? Да, точно така. Те си обръщат гардероба. Аз разбръщам, защото дрехите ми изглеждаха тинейджерски, развисени, затова реших, че си е с нейни дрехи. Точно това е любопитното и интересното. Разменят си дрехите, защото сме свикнали малките дечица, особено дъщерите, да носят топчетата на мама и роклите, но когато и майката реши да се включи в това предизвикателство, е много интересно. Ние несъзнателно сме го правили с Дария, наистина е много забавно. Ето сега имате събота и неделя, може си. А ще пробвам някои от роклите на Дария, ще я пробвам. Този феномен, защо не се случва между синове и бащи? Се замислих, макар че една от любимите ми реклами започваше по овера на тати, аз обичам. И често тайничка си го обличам. Дори да се измърля, мама няма да се сърди, защото няма да казвам така. Да, да, да. Та мака няма. Не, защо не? Може да го направим и с момчетата на бащите. На мене повече ми харесва, когато жената и мъжа си разменят рано сутрин. То в случая обикновено жената облича ризата на мъжа. Много е секси. Ти служи нещо. Да. Много е симпатично. Добре, Роми ви даде идея как да си прекарате уикенда, като си разменете дрехите с децата. Аз ще ви дам една по-практична идея, по-здравословна според мен. Да отидете в планината, конкретно в Витоша, където може да срещнете една мечка, която обаче не е страшна. Вижте на каква снимка попаднах в социалните мрежи. А, такава мечка може. Дървено мохче някъде в Витоша, аз не разпознавам. Това е Драгалевци. Там ли? Малко над Драгалевци е това място. А, да, там където има загледка, уширение. Ето някой е поставил това мече, което е много приятно. Ще ви докара и лайкове в Инстаграм. Страхотно е. Да, това е единствената мечка, която искам да срещна в гората. А може някой да не си е хареса подарък и да я оставя там. Абе, чакайте да ви питам, всякак стана. Имаме ли една секунда да ви питам нещо? Ай, питай. Вярно ли е това, което говорят, че едно време, тук по времето на Тодор Живков, той организирал някаква така политическа среща е било и той организирал да ходят на лов. Обаче, понеже не е бил сезона на мечките, и хванали една мечка от цирка и я пуснали в гората да я ловат. И тя подкарала и я видяли с колело по това и избягали. Как можеш да питаш такова нещо? Кажи ми сега. Еми питам, защото искам да задам този въпрос. Вярно ли е, че някаква делегация, чуждестранна делегация, дошла при Тодор Живков на лов и е заварила мечка да кара колело и се отказала от това? Вярно ли е? Вярно ли е, че в гората има една жена, която живее със 7 джуджета. Чел съм, вярно ли е? Или... А има и една, която чака принцип. О, Килиан е помощ! Добре, че дойде! Вярно е, Жоре! Вярно е! Вярно е! Да знаете, да. Това е... И за мечка ти за джуджета. Всичко! Следващата мечка трябва да му е шунглира вас. Къде? Къде без мен? Айде!